Здравейте на всички! Във връзка с констатираните нарушения в горските територии на страната и във връзка с политиката на правителството за опазване на горите и спиране на незаконната сеч, както и износа на необработена дървесина, днес ние входирахме в канцеларията на Народното събрание предложение за 3-месечно спиране на износа и на изпращането на необработена дървесина. Ще ви кажа каква е разликата между износа и изпращането. Износа е описан в Закона за горите и може да се спре по член 126 алинея 6, която се казва, че може да се спре износа към трети страни извън Европейския съюз или пък страни, които имаме съответно с тях договорка за износ. Ние в това, което сме внесли, казваме, че забраняваме и изпращането на необработена дървесина, което ще рече, че обхващаме и страните от Европейския съюз, защото много лесно, когато се изнесе дървесина в страна от Европейския съюз, може да се допренесе в страна извън Европейския съюз, каквато е Гърция и Турция. Другото, което е, ние обхващаме цялата гама от необработена дървесина, като сме упоменали в това предложение по кодове, така както е спрямо НСИ, съответните кодове за дърва за горене, за необработен еголистен материал. Те са 5 кода, които аз ще ви ги предоставя, за да може да се запознаете конкретно с тях. Какъв ефект ще търсиме в тази 3-месечна забрана? Ние ще направим съответните законодателни промени, които ще доведат до положителен ефект, до намаляване на незаконната сеч. Ще направим промени в Закона за горите, защото в тези нормативни документи, които са в Закона за горите, има възможност да се прецизира Закона за сечищата. Това е задача на министъра на земеделието и там трябва да се променят също изискванията за опазване на горите. За тези 3 месеца трябва да се направят и правила за стимулиране на нашите истински производители, за които стоят наистина производствени мощности, а не посредници. И това е нещо много важно, защото знаем, че посредниците също са една важна част от целия този пазар. В подзаконова нормативна уредба има и наредба за възлагане на дейности за работа в горите и там е казано кой, кога и как има право да сече и да търгува с съответните горски с дърва. Така че имаме такава възможност днес и вие предлагаме. Това мисля, че е дългочакана стъпка от българските граждани и промяната в тези закони ще даде възможност наистина да опазиме българската гора, която е голямо богатство. Аз само да попълня нещо, госпожа Краянчева. Надяваме се ефекта да бъде усетен мигновено, още след приемането на временната забрана, тъй като знаете, че когато няма търсене на дървесина, всъщност когато се забрани износа, това автоматически би трябвало да означава, че ще намалее и сечта. Било законна, било и незаконна, защото няма да си кривим душата, че голяма част от сечта е точно незаконна. И докато имаме тези 3 месеца, в които трябва да променим законодателството, така че да ограничим максимално това природно богатство, което е наистина най-голямото природно богатство на България, точно изсичането на гори, точно в тези 3 месеца, благодарение на тази забрана, ще намалее изсичането на дървета, тъй като няма да има пазар. Вътрешният пазар е много, много по-малък от този, който е насочен за износ, което би довело и до намаляване на цената на дървесината на местния пазар, тъй като производството към момента е доста по-високо от това, което е за износ и от това, което е за местния пазар. Благодаря. Въпроси, ако имате? Телевизия Скат. Голяма част от незаконната сеч се извършва от цигани за лично ползване. Имате ли законодателни инициативи, които да възпрепятстват именно такъв вид незаконна сеч?
Да, ще направим такава законодателна промяна. Това и в прерогативите на министъра на земеделието. Има собственици, които и общо, ще работим общо в тази посока. Има такива, можем да въведем такива разпоредби. Знаете, че има възможност, когато си собственик на примерно 5 хектара гора, да я изсечеш до гол. Точно в тази посока ние ще работим и няма да ще ограничим тази сеч, защото има райони в България, които имат по 5-10 хектара гори частна собственост и когато всеки един собственик направи съответната сеч, участъка се оголва и това наистина ще бъде една от нашите законодателни инициативи. Госпожо Караянчева, имате ли проучване кои са фирмите, които се занимават най-интензивно с износ на дървесина? И към тях е насочено това? Не, това е насочено единствено и само, за да покажем добрата воля, която ние имаме като законодатели и в изпълнение програмата на правителството и на партия ГЕРБ, която бяхме заложили в нашата програма, наистина да пресечеме незаконната сеч и да ограничиме незаконния износ на дървесина. А фирмите имате ли? Само да допълня нещо, ако ми позволите, знаете, че една от причините, която бе посочена във връзка с всичките бедствия и наводнения, които се състояха тази и миналата година в България, една от причините най-вероятно е и поголовното изсичане на горите. Така че мисля, че в тази стъпка до някаква степен и предотвратяваме точно тези мероприятия по изсичането, които водят след себе си такива бедствия. Бихме могли да стигнем и по-далеч, като в промените в закона можат да бъдат залегнати и залесителни мероприятия, които предхождат добива на дървесина. С най-просто думи казано, който иска да сече, трябва да залесява предварително, а не в последствие, както е в момента записано в закона. Тъй като факт, че горите не намаляват като декари и хектари, тъй като все пак има залесителни мероприятия, но от същата страна е факт, че тези, които се залесяват, са много млади дръвчета и не играят същата роля, както едно дърво, което е на 20-30 и повече години. Спирателната му възможност за свлачеща и потока на води е много по-висока, отколкото на едно младо дръвче. Затова пак повтарям, можем да стигнем до вариант, в който залесителните мероприятия да предхождат добива на дървесина. Благодаря ви. Секунда само, може ли вчера Патриотичния фронт внесоха законопроект за мораториум върху изсичането на горите? Готови ли са да работите с тях? Разбира се.